Наш гост в студиото ни е негово високо преосвещенство, варненският и великопреславски митрополит Йоан. Добре дошли, ваше преосвещенство. Благословете. Бог да благославя всички ни. Сърдечно благодаря за любезната покана да бъда във вашата телевизия за разговор, за споделяне на мисли, такива каквито интересуват съответните хора, обществеността. Скоро ще стане месец, откакто сте тук. Как се чувствате във Варна? Слава Богу, Варна е един величествен град, който привлича със своята красота, със своята самобитност и с Черноморския бряг, безспорно. Уникално преживяване беше на празника Богоявление и всички празници, всеки ден е Ден Господен, но този период на празници, рождественско-богоявленски, ако може да наречем, в по-празненството все още на Богоявление, до отданието му на 14-ти този месец, е едно действително вълнуващо преживяване. Най-вече съм благодарен сърдечно на всички хора, на целия народ Божий, на свещенството, на всички тези човеци, които изразиха най-искрено своето отношение към Светата Църква. Аз така го възприемам не толкова към личността, колкото към уважението и почета към Църквата в лицето на представителите и на хората, които са призвани да служат на Светия Алтар. Безспорно е, че Варна е един динамичен град. В него човек може да види различни настроения, да види различни етноси, да види различни по вяра хора, по принадлежност. И всичко това вълнува и дава съобразно и предизвикателство за добро ориентиране не само, но и онова, което е било във всяко време на духовното развитие на града. Трябва да отбележим, че вчерашния ден беше свързан с 6 месеца от паметта, отбелязването паметта на блаженно починалия и преснопаметен варненски великопреславски митрополит Кирил. И се постарахме с Божия помощ и свещенството и всички служители на Варненската великопреславска митрополия, както и членовете на епархийския съвет, да направим нужното за отбелязване на тази памет. Защото велики мъже са били предшествениците, митрополите, като се започне от Варненски великопреславски митрополит Симеон, една духоносна личност, имаща дълбоко и трайно присъствие в живота на Светата Църква, дълголетно присъствие в епархията. Разбира се, личността на блаженно починалия Варненски великопреславски митрополит Йосиф, също един достоен архиерей. И третия, който е бил дядо Кирил, който всички знаят, помнят, уважават, ценят. И разбира се, това е голямата отговорност сега пред мен. И аз се осъзнавам напълно, че онова, което той е вършил и което като контакти е създал и което е творил в духовно отношение, трябва да бъде продължено и да се надгражда, защото това е нормалният ход. На всички човешки дейности обаче, тук, когато се касае вече за духовността, тук трябва и грижата за храмовите, и отношението към всички хора, и разбира се, грижата за най-малките наши братя и сестри в тяхното религиозно възпитание, грижата за родителите, за грижа въобще за семейството, защото големите проблеми в нашето общество тръгват от домашната църква. Домашната църква, когато няма здрав устой, когато има проблематика вътре, неизказани неща или проблеми в чисто човешките отношения на най-близките хора, това рефлектира върху малките членове. Затова и това, което се случи в последните дни, и както започна годината, не само е в много отношения потресаващо като преживяване, като възприемане,
но и е печално като факт. Тоест, визирам случаите, които бяха поредица от убийства, да. И разбира се, едно самоубийство. Много ми е мъчно за тези млади хора. Тук, разбира се, злобата, ревността, завистта, своеобразното изнудване, користолюбието, безспорно. Това са в основата си проблемите, но преди всяко падение има гордост най-вече. Тя е свръхголяма във всичките й прояви. И така се стигна до това. Липсата на вяра не е ли част от тези? Това е основното, но аз пак казвам, че вярата е нещо, което човек трябва да възприеме от ранните си детски години. Веднъж чрез Светото Таинство Кръщение и Светото Таинство Миропомазание, което всъщност е дело първоначално на родителите да възжелаят да кръстят своето чедо или своето дете. И оттам насетне пък унази жива връзка със Светата Църква, като малки членове на самата нея, да бъде продължена действено, т.е. с участието в духовно-благодатния живот. Аз се радвам, че във Варна има много хора, имам предвид дечица, които се причащават много често. Т.е. техните родители са осъзнали нужната грижа за тях в духовно отношение. Разбира се, всеки иска да бъде и материално обезпечен. Но думите, изречени според Свети Евангелист Лука, първо търсете царството на Бога и неговата правда и всичко останало ще ви се предаде, е основният принцип в духовния живот, защото трябва действително това човек да го изживява, за да разбира, че то е така. А ние се осланяме на всичкото това в Словото Божие, което е истината, което е пътя, истината и животът, самият Христос, Богочовека. И следователно, тук в тези изконни истини, които са непреходни, които повече от 2000 години утвърждават всяко едно общество, всяко едно човешко събрание, или пък изречено чрез по друг начин Светата Църква, в нейната общност, в нейното общение, което всъщност нейното битие е общение, превъзприета Светата Църква като предверието на Царството Божие, е основанието и твърдата, непоклатима, жива, действена вяра, която се осъществява в самата ние, в Църквата Христова, подкрепена от надеждата и любовта. Когато няма вяра, когато човек се лута и не знае, няма познание за Светото Православие, защото трябва да подчертаем, че около 6 милиона души в България се определят като православни. Много пъти, много съвременни духовници, известни със своя духовен ръст, казват, че в последно време се забелязва една по-голяма административност във възприемането на Светото Кръщение. А именно, да бъде кръстено детето, да получи свидетелство за Свето Кръщение. Или пък да бъде потърсено свидетелството, ако е загубено от някои по-възрастни членове, за да може да се уредят някои имотни въпроси и да се уредят някои други въпроси. Обаче, безспорно, че документа и принадлежността, това е факт и това трябва да бъде, но живота след Светото Кръщение е важен. Тоест, живота според обещанието и отричането от Сатаната и обещанието да бъдем вече във благодатно общение с Бога. А това човек получава чрез даровете на Светия Дух в Таинството Миропомазание. Ето защо в живота на човека тези таинства, които са неповторими повече, водят до една повторимост на другите следващи таинства, които са важни, защото църквата много мъдро е преценила как да обгрижва своите пасоми, своите чеда. Защото църквата, като богочовешки организъм, като тяло Христово, неен глава е Господ Исус Христос. Във всички тези прояви на човешкия живот,
в свещените огради на църквата, тези въпроси трябва да бъдат много добре разисквани, определени. Продължава разговорът ни с негово високо преосвещенство Варненският и Великопреславски митрополит Йоан. Ваше високо преосвещенство, въпроса за изучаване на религия или вероучение, такъв предмет в училище? Много важен същностен въпрос. И аз така сърдечно ви благодаря, че го задавате. Този въпрос има няколко аспекта. На първо място, ние трябва да приемем, че в съвременната ни обстановка Светата Църква десетилетия наред и преблаженно починалия патриарх Максим, и сега при ни нездравстващия патриарх Неофит, негово святейшество, който е един също много високо просветен човек, имаш отношение към образованието дълбоко, сърдечно, тъй като той беше и декан на ректор на тогавашната духовна академия и изживя нейното прехвърляне като богословски факултет. Не само настояват, но с голяма изявеност прогласяват необходимостта от въвеждането на предмета религия православие като редовен в българското училище. Това, разбира се, предизвика много дебати. От години те съществуват, но всъщност си въпросът опира до една политическа нагласа, до едно подпомагане от хората, които имат властта и възможността да го сторят. Примери има много в света въобще. Един от най-положителните примери в това отношение е Румънската православна църква, която се умяла по много прекрасен начин да реши този въпрос. Ние обаче се насочваме в нашата си действителност, в Светата църква, в онова, което реално може да се стори. При тази създадена форма на свободно избираема подготовка и на задължително избираема, възниква една проблематика с преподавателския екип, състав. И безспорно е, че тези хора, които трябва да преподават този предмет, трябва да бъдат богослови с един дълбоко църковен дух, хора, които реално живеят в Светата църква. Обаче тук опира въпроса до норматива в часовете, до съгласието на директора, съответния директор на училището. Времето е такова, че ако директорът е съгласен да има такава дисциплина, тя ще се провежда в рамките на определени часове. В практическо отношение един такъв час, да речем, струва 4 лева в това. Ако един такъв учител има 4 часа, т.е. той месечно ще има това заплащане, което го определя съответното законодателство. Другия въпрос е същностен, защото в този норматив много повече от учителския колектив и самия директор предпочитат някой преподавател, било педагог, или историк, или философ, да възприеме преподаването на тази дисциплина. Всеки в своята си област е компетентен. Все пак богословието е купола на науките, ако го възприемем като наука. И най-вече пък един начин на живот, който така се надгражда и самия човек, който е в сферата на богословието. И какво остава при тая действителност, при тези реалности? Една малка група ентусиазирани учители, които жертват себе си за обучението на различните дечица и възрастови групи ученици, подкрепени от доброто разположение на своите директори, там където го има. И там където го няма, твърдата неразбираност, не само, по-скоро нежелание или не подхождане към този въпрос пряко с нужното разбиране от страна на някои директори и липсата в съответното училище на такъв преподавател и на такива часове.
Веднага се изтъква въпроса в Конституцията и в закона за образованието, че образованието е светско. Да, образованието е светско. Спор по този въпрос няма. Но, както много хора изтъкнаха преди мен, в тази светскост на образованието не бива да се възприема бездуховността. Свидетелството за агресията в българското училище, за липсата на дисциплина, колкото и тази дума да звучи стресиращо в някои отношения, но тя е същностна. Възприемането на човешката свобода като свободия и като прекрачване на всякакви норми, които ограничават по някои мислещи хора съответния човек, промената на ценностната система и заменянето на добродетеля с грях и считането му за добродетел, всичко това ние виждаме достатъчно с очите си, води своя резултат. Какво може да се направи в момента? Святата църква няма да престане да настоява това свое искане да стане реалност. Времето е богоустановена категория. Ние сме във времето и в пространството, безспорно. Но светия пророк и цар Давид ни казва, че той се обръща към Господа в един молитвен призив и една въздишка: Господи, научи ни тъй да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Тоест, това е нашето предизвикателство в съвременността. И Цветата църква трябва да направи в тая насока, и специално аз ще говоря за по-конкретно за случая с Варненската Великопреславска епархия, което е вече факт. При всеки храм да се развие активно неделно училище. Това е въпрос на катехизацията на църквата, по принцип. Обаче, развитието на това училище в различните възрастови групи, от малките до по-големите, включително и родителите, допринася изключително много за въцърковяването на тези хора, които живеят в съответната енория при даден храм. Постепенно това ще даде едно надграждане в съзнанието на родителите, защото при възвеждането, при поставянето на въпроса за въвеждането на вероучението, се зададе родителския глас. Единият беше за, но голяма степен от родителите казват не. Тоест, ние не сме съгласни нашите скъпи деца да бъдат натоварвани с изучаването на подобна дисциплина. Точно това исках да разбера, дали се аргументират. Но... Сега, тяхната аргументация възлиза в няколко аспекта. Първо, ограничаване свободната воля на избор на вероизповедание. Понятно е, че в България живеят хора с различна вероизповед. Но България пък е дала един много уникален пример на съжителство, който трябва да бъде запазван и който трябва да бъде съхраняван на една диалогичност, търпимост, на едно добро отношение между хората. Най-големите проблеми, които могат да възникнат, е ако се запалва искра на религиозна основа. И ние виждаме, че всички около нас преживяват подобни явления. Когато се засегне вярата на човека, безспорно, това е една много силно чувствителна, съкровенна тема. Но Светия Синод подходи разумно, много мъдро в това си решение, заедно с Светейшия ни патриарх, подчертавам, да се измисли алтернативна форма на етична дисциплина, на даден предмет, който пък да ангажира тези деца, които не желаят да бъдат в часовете по православно, по религия православие. Нали, да го наречем така, както е.
много наши митрополити, някои духовници, хора специалисти, защото има в църквата хора, които са професионални педагози, които са професионални специалисти в тези области, дават един искрен, прост пример. Логично е, че в един час по физическо възпитание, то е много важен час, колкото и да са часовете по програма, трябва да влезат всички деца. Но има един такъв момент, че някои деца по неволя, по обстоятелства и да искат, не могат, защото нямат тази физическа възможност поради болест, поради немощ, поради определени чисто човешки слабости и недостатъци. Това дете трябва да бъде социализирано. То не трябва да бъде по никой начин отказано или отстранено от колектива на своите приятели. На него обаче се дава право да прецени да присъства или се намира някакво конкретно занимание, в което то да оползотвори времето си и по никой начин да не се усети разделеността и отчуждеността от общия колектив. Разбира се, тези деца, които са към мусулманското вероисповедание, те ще се занимават, имат достатъчна възможност с своята вяра. Проблема обаче опира до друго. До вярата на родителите. Аз така го възприемам най-много. Въпроса. Това откъсване от Светата църква на десетилетия наред доведе до израстване на хора, които са израснали без Божия храм. Без неговата същностна потребност, без осмисленето на онова, което се случва вътре в него и около него. И сега възпитават така своите деца. Те нямат тази чувствителност. Аз не ги упреквам по никой начин. Много от тези родители влязоха в църквата благодарение на собствените си деца. Това е абсолютен факт в момента. Аз не ги упреквам. Децата са много натоварени, образованието е много силно развиващо се динамично, всеки има своите приоритети. Обаче, връщаме се преди 9 септември в една действителност на нашето образование. В тогавашните министри на просвещението, които не са били нито по-малко мъдри, нито по-малко умни, нито пък по-малко чувствителни към онова, което се случва в българското общество в онова историческо време. В времето на екзархата, на българските екзарси, във времето на изконни устоявания на вярата и на българското самосъзнание на хората, църквите са се строяли до училищата и училищата са се строяли до църквите. Тази пространство наблизо се е забелязана отдавна. Нашите баби, които са били ученици във времето на 40-те години, в края на 30-те, православният учебник по вероучение, който до голяма степен различни автори има, но Илин Пелин е един от авторите на такъв учебник, толкова прекрасно написан, простички картинки, но прекрасен текст, поднесен, оформен. Тези хора, нашите баби и дядовци, в своята малочисленост вече, тъй като възрастта е голяма, много от тях са покойници, запазиха фактически вярата в църквата и те двама и трима събрани в Божие име разнесоха и тайно кръстиха внуците си и тайно подкрепваха домашната си църква. Те заслужават дълбок поклон. И сега ние, едно средно поколение, защото на 45 години нито е съвсем ранна младост, нито е старост, но е една вече сравнително зряла възраст. Под 45, 50, 60, това са прекрасни години. Това са прекрасни години, защото човешкият живот, границата му е 70, при повече сили 80 години, казва си пророк и цар Давид. Много от нас не достигат тези граници. Това е Божа работа. Под Бога сме всички. Но, не отклонявайки се от темата, казвам, че тази липса на религиозно образование сега се чувства много. И тя се чувства и в отказа на родителите. Нека те да не се притесняват, нека те да опитат, да видят
Нека да почувстват, нека да променят мисленето си. Но това е тяхно право. Така или иначе, за нас сега въпросът е такъв. Неделното училище да се развива, утвърждава в мащаби и полека-лека да се гради и другото. Веднага въпросът – липса на преподаватели. Те не са достатъчно мотивирани. Тук църквата, тук митрополиите, тук всички трябва да бъдат в помощ на тези хора. Учебни помагала. Следващия много важен въпрос. Тяхното изработване, тяхното разпространение, тяхното достатъчно добро прецизиране от страната на Стата църква. И материална база все пак. И всичко, деца, разбира се, е свързано и до финансиране, до една подкрепа. Да, така е, защото не че човек трябва да мисли само за това, но това е важното, за да се извършва нормално духовната работа. Аз мисля, че храм Св. Атанасий във Варна дава един много добър пример в тази насока. Говорили сме неведнъж. Ваше високопреосвещенство, обаче времето ни напредва. Много ми се иска да споделите с нашите зрители впечатленията ви от епархията. Много желано беше и така приветствано вашия избор за митрополит. За което аз мога да благодаря първо на Всеподателя Бога, че допусна моето недостоинство на епархийските избиратели от Варненска и Великопреславска епархия, тези, които изразиха своя вот, и на Освещения събор, на досточтимите архиереи на Светия Синод и на Негово Светейшество българския патриарх Неофит и за тяхната подкрепа. Да, това се осъществи и аз го възприемам, първоначално го възприех с доста голям страх Божий, и то така трябва да бъде до края на дните ми, с известна изключително голяма удовлетворителност, не само, а по-скоро благодарност, сърдечна, искрена, до толкова, доколкото един човек може да изрази своите мисли. И най-вече, съзнавайки тази велика отговорност, която предстои. Но в любовта страх няма. Така че тук трябва да се отговори със същото чувство. И аз получих едно много вълнуващо писмо от професор Надежда Драгова, известния наш старобългарист, специалист. Тя ми каза: не се страхувайте, няма да се страхувате, ние сме зад вас един цял научен потенциал. Това го казаха всички свещеници, свещенослужители, целият Божий народ го изрази. Безспорно е, че в тази грижа и в оттук насетне това, което предстои, ще бъде важно, същностно и отговорно. Но Господ никога не дава на човека такъв кръст, че той да не може да го носи. Следователно, ако това е волята Божия, аз я приемам, както го изразих и в словото си към Негово Светейшество, на което съм безкрайно благодарен. Трябва да подчертая, че винаги съм се радвал на неговата подкрепа духовна във всяко отношение. И на тези архиереи, които ме подкрепиха, и на няколкото, които ни го сториха. Разбира се, това е тяхно право. Напълно, одобрително и с любов го приемам. От тук насетне аз можах за тези кратки дни да обиколя цялата епархия, да бъда в Шумен, този прекрасен град, град на учене, град на... Така съм обитен, със своята разнородност на население, със своя уникален храм и храмове по принцип. Да бъда в Търговище, в храма Св. Иван Рилски. Въпреки че точно тази смесеност там се чувства присъствието на много различно население. След това да бъда в Провадие, в оня величествен храм на Св. Георги. Прекрасен,
прекрасни хора, така добре устроени старинния храм Св. Николай, който аз можах да посетя, разбира се, всички тези храмове, да видя и този храм, който се строи и трябва да се завършва, значи едно първо предизвикателство. В новоизграден храм, който години наред, поради, може би, липса на средства най-вече и организационност, той трябва да бъде завършен в един от кварталите. След което, разбира се, в Добрич, прекрасно посрещане от страна на духовенство, на Божий народ, от страна на госпожа Детлина Николова, кмет на Добрич. Много сърцат човек. Една изтънчена жена, безспорно, финен, така фин човек, изключително финна жена, но с силни черти, с силна вяра. Приятно ми стана много, аз там така действително искрено го почувствах и там. И разбира се, ръководството на Варна. Кмет, областен управител, председател на Общинския съвет, адмирал Николов, професор, доктор, капитан първи ранг, господин Медникаров, началник на Висшето военно-морско училище. Между прочим, той имаше 133 години навърши вчерашния ден. И аз не можах да бъда причастен. Изпратих само поздравителен адрес, но не можах да участвам поради това, че приоритета беше за упокойната служба за дядо Кирил. Единствено, за което моля да попрося за прошка в момента е, че не можах лично да поръся всичкия онзи народ, струпал се на първа буна на Богоявление, защото това е първа година в моето служение на Богоявление. Ние извършихме и на пети Великия Богоявленски водосвет, на шести Светата Богослужба, по поръсването на знамената, с литийното шествие, с отбелязването на 166-та годишнина на отрождението на Христо Ботев, с всичкия ред. Но аз бях качен на този катер, от който трябваше да хвърля кръста и след това да съобразя и другата програма и почитанието си към представителите на Военноморския флот. Така че аз нямах практическата възможност, не че не бях предвидел час, но всичко полека-лека. Аз разбирам, че нашите скъпи духовници са извършили много чинно всичко, но хората като че ли очакваха лично аз да мина, аз и така възнамерявах да направя. Това го казвам най-отговорно. Но до година всичко ще бъде по-друго. Да, живот и здраве. И разбира се, Аспарухово, квартал Аспарухово с господин кмета на Йордан Николов, едно просрещане в общината, едно голямо така събитие, среща с наркозависимите в квартал Аспарухово, с свещениците в храма с цар Борис. Тоест, моите служби повече преимуществено бяха и в Митрополитската катедрала, 5-6 служби подред, защото беше свързано и с празниците, и с всичко. Сега да помага Бог, аз възнамерявам да мина през всички храмове на Варненската епархия, полека-лека през градските храмове на Варна, в духовните околи, да предстоящите празници, събития, които действително, казвам, благодаря на всички, мога да пропусна някой в мислите си, но това, което срещнах като отношение, е само добро и градивно и положително, което пък дава сили да работим и със смелост, със твърдост, без безпокойства, да вършим онова, към което Господ ни призовава. Аз ви благодаря, че ни удостоихте с присъствието си в нашето предаване и ви пожелавам да съхраните тази вяра и любов от страна на всички хора, на свещениците от Варненската и Великопреславска митрополия и наистина да бъдем по-духовни. Ще очакваме и тези неделни училища, за които толкова много говорихме с вас тази сутрин. Слава Богу, Варненската епархия ги има, да се доразвиват. Там, където ги няма, да ги има. Това е начинът. Първия начин е този. Благодаря ви за този разговор. И аз сърдечно благодаря. Желая успех на вашите предавания и на целия екип на телевизията. Благодаря. Уважаеми зрители, Негово високо пресвещенство Варненски Великопреславски митрополит Йоан беше гост в нашето студио тази сутрин. Останете с телевизия Черно море.